И ето на първо място виждаме, че този канал е генерирал 29 милиона гледания общо с 286 видеа. Освен това на месец изкарва между 182 евро и почти 3000 евро. То винаги е нещо по средата. Какво ще е, да че това? Примерно 1500 евро, без да преувеличавам. Искаш ли да научиш как можеш да изкарваш по над 400 евро на ден с един много лесен метод? Да, не ме чу грешно, методът е супер елементарен и наистина можеш веднага да започнеш да го прилагаш. Ако искаш да научиш кой е метода, остани с мен до край, защото не бих искал ти да изпуснеш някоя важна част от видеото и да направиш някаква грешка. Така че гледай и слушай внимателно, за да го разбереш метода и след това да започнеш и ти да го прилагаш. И така. Да започваме. Приятно гледане! Но преди да започнем, естествено съм длъжен както винаги да ви припомня, че можете да се абонирате за канала ми за повече такива видеа, да ударяте по един лайк на видеята ми, да коментирате и да включите евентуално камбанката, за да не изпуснете някои мое видео. И така да преминем към метода. А сайта от който можем да изкарваме пари и реално можем да го приложим този метод се казва естествено YouTube. Сигурно пак ще има хора, които ще кажат, е, пак ли то YouTube Вече сигурно правя пето или шесто, не знам кое е видео вече, в които споделям методи свързани с YouTube. Но наистина в YouTube има толкова много ниши, че няма как да ги споделя всичките тях в едно видео и нали не искам видеята да стават по 100 часа. И затова правя по-добре видеа по 15-20 минути, за да разглеждам по-подробно всяка една ниша. И евентуално на вас, ако ви хареса тази ниша, за която говоря, да започнете. И така, нишата, която искам да ви споделя в днешното видео също е много интересна и има един канал, който е сега ще ви го покажа. За целта трябва да пишем в търсачката Animal Facts и ето го на първо място. Излиза, кликваме на канала, за да видим какво съдържание има, след това виждаме, че този канал прави видеа свързани с главно кучета. И котки. Значи, приятели, това са толкова елементарни видеа, че ето както можете да видите горе-долу. Не, естествено, от, от, от това не можете да разберете, но като цяло става въпрос за, например, топ 10 най-малки кучета, топ 10 най-нервни кучета, топ 10 най- приятелско настроени кучета или не знам и аз как да го нарека и общо взето това е. Примерно, говорят, тя е една жена, говори там за всяко едно куче. И така в този канал общо взето се говори за домашни любимци. Това, например, би било интересно за хора, които се търсят домашни любимци и биха искали да научат повече, примерно, за породата Лабрадор или пък Голден uh, Ретривър или пък uh, Pitbull, или нещо друго, нали? И това са един вид информативни видеа и естествено има и забавни. Ето, примерно Most Popular Docs. Други такива, можете да го разгледате канала, за да сте наясно за какво става на дума. Аз нямам право да ви ги показвам видеята, за това ще го направим ето така, за да видите горе-долу. Общо взето има такива кратки клипчета на кученца. И има, естествено, глас, който говори за всяко едно куче и надписи има, което изобщо не е сложно. Тези клипчета са на английски по принцип, но вие защо пък да не го направите на български? Това е, според мен, доста добра идея. И не знам дали има канали подобни на този но можете да потърсите. Аз не съм срещал такъв канал, но ако искате вие можете да потърсите и да видите, защото примерно ето този канал има 153 000 абонати и няма особено много гледания. Поне последните видеа, да, имаш и няколко милиона гледания, но те са станали вайрал. 100 000, 200 000 и това изобщо не е трудно за постигане. И сега ще ви покажа какви са потенциалните печалби на този канал. За целта влизаме в Social Blade. Това е един от най-точните сайтове които показват колко пари може би изкарва този канал и колко гледания генерира. И ето на първо място виждаме, че този канал е генерирал 29 милиона гледания общо с 286 видеа. Освен това на месец изкарва между 182 Евро и почти 3000 евро. То винаги е нещо по средата. Какво ще е това? Примерно 1500 евро. Без да преувеличавам. Това е минимума, нали? Аз ви казвам, нали, най- малката сума, 1500, горе-долу, примерно, дори да изкарва този канал, какво лоши има, например, 1500 евро, 3000 лева са това, изобщо не са лоши пари, но повярвайте ми, този канал изкарва много-много повече, защото такъв тип канал можете да го комбинирате и с афилиет маркетинг, което е най-логичното, което можете да направите, освен а, доходите от YouTube и Google AdSense, можете примерно да продавате нещо от сорта на, примерно, играчки за домашни любимци, има куп онлайн курсове, в които обучават, примерно, как да се отнасяте с вашите домашни любимци, или пък как да ги обучавате, или нещо от сорта. Такива неща могат преспокойно да се продават. И тук, ето, можем да видим как се развива канала всеки ден. Ето примерно на ден генерират по 14 000, 25 000 гледания, 31 000, 34 000 и така нататък. А за последните 30 дни 800 000 гледания. Това са страшно много пари. И така каналът е доста успешен, но пък не е и невъзможно да го направим в България. На български. Ако пък решите, непременно на английски, това мога да ви покажа, нали, без да знаете английски също можете да го направите. Първо искам да ви покажа откъде можете да намерите клипчета. Ето примерно в Pexels. Като отидете на Videos и напишете примерно Golden Retriever, излизат разни видеа. Няма толкова избор за дадени раси, нали? Но пък като отидете на Dock, ви излизат 1380 видеа с кученца. И тези клипчета можете да ги използвате преспокойно във вашите видеа и да изкарвате пари. Няма да имате никакви проблеми. Този сайт е напълно безплатен. А другия сайт, от който можете да намерите, втория, т.е. е Canva. Обаче, той не е напълно безплатен. Естествено, има много безплатни дизайни, много безплатни видеа и снимки, но пък като използвате безплатната версия, примерно, ще ви изкарва това видео, че е безплатно, но пък това се плаща. Да речеме, 1-2 долара плащате, за да го използвате това видео дори и за комерциални цели но пък по принцип според мен няма смисъл защото аз плащам горе-долу 10 евро май беше на месец и го използвам сайта с пълните му функции, всичко ми е безплатно, не трябва да плащам нищо мога да използвам безкрайно много видеа и снимки даже моите тъмпнейли, тези малки снимчици ги правя с помощта на Canva и тези клипчета Естествено, някои от там, някои от Pixel, защото наистина е безплатно, имат доста хубави видеа. Като отидете на видео, примерно и напишете док, например, и ви излизат куп видеа. И както ви казах, даже с а, този сайт също можете да ги направите тези видеа. Доста професионално стават, примерно, слагате едно видео на кученце. След това пишете някакъв текст. От тук добавяте текста. Пишете, примерно, не знам, лабрадор. Ето, пишете, примерно, някакъв текст, за който ще обяснявате. Примерно, 1. лабрадор, примерно, на първо място. И след това можете, естествено, да го видите това видео. Ето така. И това може да го правите до безкрай. Ето, от тук добавяте още една страница. Добавяте. Още едно видео. Оголемявате го, например. Добавяте текст или там каквото и да е. И вижте тук, че стана 22 секунди видеото. и както ви казах можете да ги правите видеята с помощта на Canva и не ви е нужна някаква програма за изрязване на видеа. Но искам да подчертая отново, този сайт не е безплатен напълно. Има много безплатни видеа и други снимкови материали, но не е безплатен, за съжаление. Но пък има и трети сайт, който се казва Пиксабай, в него не винаги се намират много свестни видеа, но пък ето виждате, че има доста такива клипчета с кученца и така, вариантите са много. Да речеме, направихте си такъв канал и искате да бъдете успешни в английския пазар. Можете да си превеждате, примерно, топ 10 най-страшни кучета, топ 10 най-опасни кучета, 10 най сладки кучета, 10 най-кротки кучета и това може да продължава до безкрай. Можете да намирате толкова много информация за домашните любимци, че просто не е истина. И, например, в Google можете да пишете нещо. Ето, аз примерно копирах ето това заглавие и те даже си имат и собствен блок. И можете да намирате такива списъци с каквито кучета или там котки или... Аз ви показах този канал, защото той е доста успешен и повечето видеа, както виждаме, са за кученца. Вие можете за всяко едно животно да го направите, можете да разнообразите вашия канал, примерно не само за кучета да говорите, за и за котки, и за зайци, и, за... и всяко едно животно, което може да бъде домашен любимец, примерно. И това според мен е доста добра идея и печеливша даже, в дългосрочен план. Кой не би обичал, примерно, едно сладко кученце? Замислете се само и за това, според мен е доста добра бизнес идея. И така, без да разтягаме много лукуми, например, намирате някакви статии, които са добри, нали, хубави. И копирате текстовете. Това съм ви го показвал вече не един път. Много пъти съм ви го показвал. Взимате го текста, влизате в SpinBot. И с помощта на SpinBot можете да ги пренаписвате текстовете. Поставяте го текста, след това кликвате на I'm not a robot и след това Go. И тук можете да видите, че текста е променен и изглежда доста по-различно от оригинала. Това го правим, защото не искаме да имаме проблеми с авторските права и да сме на сигурната страна. Просто. След това копираме вече пренаписания текст, отиваме в Google и след това пишем Text to speech. И намираме един хубав сайт, примерно naturalreaders.com. Влизаме в сайта. Това е един сайт, който и по името можем да разберем, текстовете ги превръща в реч. Ето даже мога и да ви покажа. Поставяте го текста, след това си избирате един герой Примерно има Шеран, Райан, Уил, Лаура и не знам си. Ако пък решите на друг език, ако ще запознате естествено с този език, ще е много по-добре. Примерно немски също има доста добри говорещи роботи, <съща> така да го нарека, защото някой при някой се лечи, че е компютър. Трябва да потърсите кое е най-добро и кое е звучи най-оригинално, защото нали да не звучи кофти и да изглеждат по-оригинални нашите видеоклипове. И така поставяме го текста и кликваме на play. И както можете да чуете, доста оригинално звучи, все едно наистина човек го чете този текст и естествено този звукозапис можете да го свалите ето тук. Кликвате и то ви го сваля. Но мисля, че този сайт е платен, но има и достатъчно други безплатни сайтове, трябва да потърсите просто. Пишете текст to speech, примерно free или for free и 100% ще намерите един хубав сайт. Това е нали само като идея как можете да го направите, но аз бих ви препоръчал да го направите на български, защото и в България можете преспокойно, ако няма много голяма конкуренция, да генерирате по 20-30-100 хиляди гледания и то преспокойно. Те хората гледат какво ли не, примерно, ако гледат е, половина един милион хора някакви клипове за интриги с някакви известни, и това биха го изгледали според мен. И така това беше общо взето идеята която исках да ви споделя. Както ви казах, можете и да го свържете с афилиет маркетинг. Има и български сайтове, които предлагат афилиет маркетинг. Или пък можете да се регистрирате. Вече много пъти съм говорил за това в партньорската програма на Amazon. Ако решите нали, на английски, да ги правите клипчета и да промотирате примерно английски продукти някакви. Тоест, нали, не английски, а с английски описания, тоест, чрез Amazon. Някакви, примерно, играчки за домашни любимци, къщички за домашни любимци и... По каквото се сетите то в Амазон, има толкова много неща. Даже като започнете да правите видеа по тази тема, без да достигнете там 1000 абоната и 4000 часа гледаемост общо, можете да почнете с афилиет маркетинг да изкарвате пари. Това е напълно възможно, всичко се зависи от вас, колко сте креативни. Но, както ви казах и на български, като го направите, трябва да видите, кои сайтове имат партньорски програми. Мисля, че Озон имаше. Не съм сигурен, трябва да а, и Емак имат, но там не знам дали продават а, такива играчки или други неща за домашни любимци, но трябва да видите. Би трябвало да има и в България такива сайтове, които наистина плащат. И така, това беше идеята. Благодаря ви, че го изгледахте това видео до край. Надявам се, това видео да ви е харесало и да ви е помогнало да събуди гения във вас. Наистина, приятели в днешно време трябва да сме креативни и да търсим начини за изкарване на пари. Това беше една доста добра идея. Може би някои хора, след като си го изгледат това видео, ще си кажат: ама това са пълни глупости, как ще печелиш пари. Реално тези хора не виждат е, голямата възможност, наистина е така това е една ниша, в която хората изкарват милиони. Точно в нишата за домашни любимци мога да ви направя 500 000 видеа, как по различни начини можете да бъдете успешни в само тази ниша, а да не ви говоря за под категориите на тази ниша. Така че това е доста обширна тема. Не само чрез YouTube можете и чрез продажба на някакви продукти, примерно да си направите един вебсайт за продажба на такива, примерно, каишки или пък играчки за домашни любимци, един милион други работи. Така че тази ниша не трябва да се подценява и ако решите да продавате нещо, наистина YouTube е най-идеалният начин да спечелите доверието на хората. Повярвайте ми. Ако имате, примерно, някакви идеи, вие самите да седнете пред камерата и ако имате, да речем, домашен любимец, за който много неща знаете, можете да говорите по тази тема, примерно да направите влогърски такъв канал и да говорите разни неща, как можете да обучавате кучето си или котката си, как можете това, как можете онова, да давате съвети. От там даже можете да стигнете до такава степен, че да си направите примерно един онлайн курс, в който обяснявате много по-подробно примерно от 6 до 8 часов такъв а, семинар, така да го нарека, с нали, видеа по 5-10 минути и общо стават примерно 6 часа и да изкарвате луди пари от тази работа. Така че има толкова много възможности, само трябва да се възползвате от тях. И така, пожелавам ви всичко най-хубаво, пожелавам ви много успехи във вашите бизнес начинания. Аз ще продължавам да търся най-добрите начини за вас и се надявам естествено да ви харесват моите видеа и да ви мотивирам достатъчно, за да започнете и вие. От мен е чао и до скоро!